Да сръкише ме умери, бе! Тодоров! Мамка, ти мръсна, бе, бак, какво правиш, бе? Нищо. Седя си. Мамицата ти мръсна, какво правиш, Тодоров? Що е споделението? Какво? Що е споделението? Сте с маскировки. Тук не съм ли аз? Стай бързо! Стай, мирно! Отчета! Раз, два и педерас, раз, два, стой! Обърни се бързо! Обърни се! Мирно! Мирно е! Така. Мирно ти казваш, хлопна с бутилката главата, мирно! Мирно е, ела насам е! Мирно! Мирно ти кажеш за шамаре! Тук ти кажеш за шамаре! Така бе! Що така е? Тодоров, кажи с трите имена! Тодоров, кажи с трите имена! Емил Георгиев Тодоров. Откъде си? Севлиево. Кой си командира? Забре. Кой има днеска за хапане? Вече взели. И тиквички, нали? С плетен сос, нали? Миро, оголи корема кат мене. Оголи корема кат мене, капло. Айша, попело, Айша. Жъпчат, Аз сега, падни за лицо опора, пътни долу. Така, и ще започне. Айша, раз, два, педерас, раз, два и раз, педерас, раз, ставай горе. Изпрей се. Спрей се напя. Сега. Искам да изпееш една песенска, слушаш ме? Слушаш ме, запениш, слушаш ме? Айша, аз иде отзъвал и те върнешки въкшик, който ти деке наши. Лекеш го, чекше, лекеш, леко да пънеш с пънеш. Играеш шиба под тамай, не играй. Рапте жигада и жигада. Ача жигада. Опа! Дай! Ама малко не са пълна псан бизнеса. Айша, искам памне кючек, влака кораба, дай. Сега така върти малко, така. She's got the jack, she's got the jack, the jack, the jack, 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 stop!